Bravo, Eki. Гога вътре. Гога вътре. Нико! Далеч се! Мартинес. Бите! Битко! Абе, никой не се е дал. Дай! Кога айде ти? Аче, Гога и Тишо, Мите и Никоя избита! Това е избита топка, Ето го Цвеме, няма 20 метра от него човек! Това не трябва да стигне до тебе! Мите, движение! Айде! Браво, Али! Нищо, Мите! Убивай! Айде, Март! Айде! Давай! Тише, давай движение, ето ти го човека! Айде, бе, тата! Имаш го бързо да я превъртим! Това дигаме! Имаш лице, човек! Отваряй пак да я вземеш! Айде!
Дай, излизай! Ние излязохме да ги бием. Никола! Гледай какво става! Корнер, играй бързо, кога да му искаш. Пак му да трябва. Пак голи. Тип, стоп. Марш, браво. Смяна! Аче, Мите, елате! Ванка пак дясно, Гога влезва в средата, Лъче напред, тиче вляво. Ванка, десен защитник. Извинявай. Лъче, къде е човека? Ванка, Нико, какво правим? Двамата пак разширени, така като някакви... Кой? Нико, съберете в средата и да ритне страни, ще отидем да вземем! Ето сега! Ванка зад него веднага, ето! Игра му да е! Никола! Давай! Ще влезе! Ама Нико, застани по-към линията, си обърнат към вратата. Нека ти я подаде да си обърнат така. Давай, нищо няма тук. Давай, играй. Отваряй бързо, отваряй Ванка да я вземеш. Назад. Бързо. Стига сте се оглеждали. Отваряй Никола, встрани си ръчина ни трябва. Лъче, движение! Никола. Само да я поземява, удобно. Бързо Ванка, бързо на Никола. Нищо, добре Никола, по-обърнат. Ай, Марто! Там! Закъсняваме! Момчета, ще има удар, трябва да подкрепим! Не след като вратаря спаси! Аут, и нали е пипнат, ти ако беше останал, нямаше да излезе. И там! Леко! Браво, Лъчка! Напред! Хайде, Лъче, да я обърнем! Да я запазим и да я обърнем! Никола! Браво, Ванка! Ванка, стене малко по-близко, Ванка. Там! Давайте, има време! Нико, тъч линията, бе! Нико, тъч линията, бе!
Нико, когато е топката в тях, забрани, оставяме крилото, като е наред, тогава настрани. Вчера го гледах и го обясних им го как на Флико Крипче снимка как да стоят. И им казвам, прибирай, тише! Браво, бе. Линия, върни се напред да виждаш което е. Кога? Кога? Линия. Спокойно. Пак отвори. Не бързаме. Лъче. Айде, Марко. Лъче, подскажи. Качи да бъде, Лъче. Мина, айде, Ванка, дай! Напред всички! Лъче там да ни я дава. Добре. Прибирай веднага. Не бързай! Може и две, далече! Левия към вратата! Сега Нико, Ванка, зад него! Никола! Браво, прибирай! Прибирай, бага! Вранки уморен, малко има! Лъче към Бога и гледаш ляво, дясно. Лъче към Бога и гледаш дясно, отзад. Тише, назад малко. Назад там малко. Айде сега към него. Сега към него, Никола, бързо! не се забрави. Много бързо става! Гледай си човека, Никола! Никола, пусти си човек! Човек, пусти Никола! Дай! Пак! Събери назад и навътре! Мина, Нико, добре! Спокойно! Прибирай! Лъче, ела! Давай, нападат, отпади. Браво, Лъче. Напред, Нико, напред вече! Айде сега, браво. Да, ще бягаме обаче до страхния, тук бягаме настрани. Към вратата, той е за тебе, дай много да спъне и да твори да те фаулира. Събирай! Тише! Назад и почиваме отзад! Гога, Аче, какво правите там? Срещай, тише! Вътре, Ваньо! Браво, стой! Към 23, Ваньо! Нико, среда веднага! Смело, там! До край! Кога? Не бързай, напред! Банка подсигуряваш още назад. Браво, добре. Събери назад! Крилата само срещат! Гога по-назад малко, дай ни! Ванка към 29. Ванка, стой, той няма да ерите там. Гога, малко има. Тишо, е напред. Аче, какво говорихме? Може и напред, Али! Тише! Линията! Тише! Събирай! Ади! Спокойно, отваряй широко! Дай към Тишо на фланга, към Тишо! До Тишо отиде! Тръгвай, Стея! Айде, правите, айде!
Тише, бий си го. Ванка, Ванка! По линията навътре. Дойде ли за шут? Събрани назад, Нико. Ванка на избитата. Там да завършим.